примерно нито имах проблем да кажем, нали, така както кажеш. Добре, че не си имала проблем, да? Направо бях. Както си и той като ми направи проблеми, и то на сила просто предизвикваш, нали, тая бременност, вместо да мине супер, при положение, че, нали, имаш възможността да и се насладиш, нали, да такова, и получаваш контракция. Защото си добре, всъщност. Ти си добре, обаче не ти стига, примерно, това, че трябва, нали, да работя, защото трябва някой да, нали, да издържа това. И хора, братко, мили, бременно участие, и хората някакви такива, колко си сладка, викам си накъла тия хора, въобще, ако знаят какво ме... И знаеш ли, и те ме, нали, дете викат, кой ме хейтат, па как няма срам бременно участие, нали, хвана милионер, аз, братко, мили, с 20 викам, хора, аз ако не работя, какво ще ям? Разбираш ли, какво ще ми яде голямото дете? Направо ти казвам, и същото време те много, нали, колко си сладенка, другите, но това пък как може, нали, да ходи на участие, и аз как да им обясна, нали, аз тогава, нали, сега си му пазих името, викам, ми ходя, нали, защото работата ми е важна, те тази кариеристка, нали, това, онова, ще сипе децата, то всъщност се налагаше просто, разбираш. На втория месец вече, като родих там, и отивам на първото участие хора, и сега си спомням, че разправях на това в офиса преди това, като бяхме, викам, дайте ми просто една глътка уиски само да пина, защото не мога да стана. Те краката и така ми трепереха. А ти си там да забавляваш хората. Ти не можеш да се оплачеш. Не можеш да кажеш, че ти е зле. И каквото да е, аз той му остави с децата сама и аз трябва да работя. И едното ми е, нали, новородено, а другото, нали, голямо, зимата, всичко някакъв кълбък и аз трябва да отида да работя, човек. И ти трябва да кажеш, здравейте, как сте? Да си щастлива и доволна. Си супер щастлива, те си катапа. И всички викат, на певицата професията е супер. Да, чакаше тук да роди, веднага се качи на сцената. А аз, човек, е така отдолу, аз не може да се държа на краката, защото аз бях с шевове тук до тук. Разбираш ли? Да. Ужас. Знам какво е след секция, не мога мръднеш. А те ми обсъждаха, имам ли целулит? Да, представяш ли си? Исках да се застрелям тогава. Викам, те ближ хората, като не знаят за какво става въпрос. Затова аз никога не съда другите. Всеки да си прави каквото си иска и никой няма право да завижда на другия. Много правилно мислиш. Аз не винаги съм така и си го признавам. То научиш. Гледай сега, като минеш през някои неща в живота, ще се научиш ти. Понякога не, защото примерно като емоцията наделява и е нормално да кажеш... Аз правя много глупости под емоция. Да, ама аз също го правя. Ама виж какво, ти на 25 ще направиш... Имаш предвид и аз, да. Ти можеш време да се държиш както си искаш.